Здравейте, потребители на YouTube. Това ще е един от епизодите с Link 14DZ. Тук сме с моят приятел Polar. Поздрави ги, Polar. Здравей. Да, ние сега играем в Ironcraft. Тук да покажа честа, в който всичко лично съм го събирал от евента. Значи евент има в 8 и в 12. И в 12 часа вечерта. Ето тук на Polar честовете, които нямат привейт. Не ми пипай честовете. Няма да ги пипам, кой се. Тук ме е махнал от вратата. Да, сега да покажем на моя приятел, който някъде преди 10 или 5 минути се отказа от Ironcraft. Да, тук той е сложил привейт на вратата, защото... не, извинете, нищо не съм казал. Хайде да и ти кажи нещо, Polar, няма сама да говоря. Хайде да отидем на пистите. Аз нямам силна броня. Хайде на World HP. Добре, сега. Само защото никога не ми се пада силен Sword. Сега ще трябва да си направя един. Ти имаш ли не Enchanted Sword? Чакай да проверя. Ако имаш, го давай. Имам. Ще го дадеш ли? Къщи в стаята. Чакай само да направя едно нещо. Сами меча. Мерси, само да си тук, защото имам една броня нагръдник и шлем да ги направя на накования повече енергия да имат. Нямам 37 левел. Аз съм 21. Имаш ли XP кови? Не. Този шлем е много силен. Дай го насам. Вземи си го. Ама все още за него, нека така да си седи. Тук ще е енчантно тези бутушки. Аз ще проверя за още един менч. Да си енчантна и аз. Сега отивам на Warp XP. Тук да си готвя най-слабия меч. Отблъскване едно. Сега ще използвам меча, който подари. Какъв меч ти съм дал аз? Даде ти. Какъв му е чарта? Той не ми трябва. Това ще забавя само. Аз тук те ползвавите ги използвам за XP. Аз вече съм на 13 левел. 25. Да, видяхте, че изяде една златна нечатната ябълка. Аз вече съм 20 левел. Да напишеш ли да кажете и на YouTube? На Vbox, не знам, не го знам. Ще го качвам в YouTube, аз в Vbox не качвам клипове. Кажи на YouTube. Тук сега, защото се отказа нашия приятел и мен имам един сак Diamond. Вече кои левел си? 29. Аз съм 22. 30 левел.
Слаб меч пак. Какъв? Бос да не даде нечуливост преди. То само се пада нечуливост. Виж, на мен тези зомбита ми изхъбиха за целия шлем. Си ползвам моята броня и този е златна. Защото на мен тази броня не ми трябва. Умре. Да, един умря, той имаше някои неща. Там има този Ironcraft BG Sword е много силен. Помощ, ще ме убие! Мен! Помощ! Аз съм на малко. Аз съм на едно сърце. Аз бях на повече. И ползвам... Аз вече съм 26 левел. Си пак. Много... Аз постоянно съм на 3-4 сърца. Колко бързо. Аз вече съм 29 левел. Пращам ги към теб. Аз си най-силния меч и за пизди. Аз все още нямам хубав меч. Айде, аз вече съм 30, дано да се паде някой хубав. Да, знам. Наказание 4 на чупливост 3. Само слаби. Аз не знам. Що така? На мен как не ми се падна нечупливост 3 от сурда 3 от блъскване 2, огнена пцеп 2. Какво огнена пцеп? Не знам как точно. Аз огнена аспект. Аз съм сгрешил. Апцеп. Не са 4. Да, май това ще е за първи епизод. Чакай да кача да стана 30 левел. Що те не ти гледат инвентара? Не знам теб. Аз си имам още 7 левел и ще съм 30. Добре, щом така искаш. Добре. Вече кой левел си? Аз съм първи. Втори. Трети. Как натискаш мишката? Четвърти. Трябва шести. Някой има доста силен меча. Това е на мен. Аз къде нещо нямам. Аз вече съм 11. Аре да вече събрали 30. Не още 6 лева. Като ти си по-нагоре, по-бавно ти се качва лева. Аз съм вече на 14 лева и съм на 2 сърца. Как милана. Да, в описанието. Ще видим вече колко минути е клипа. Да се зомбите, това ме запали! Изгледаш ябълка. Сега ябълка, не се хъби. Ти тук видиш ли си зомби с диамантени брони? Не. Такова май няма. Защото няма. Освен ако те убие. Да, или ако не го хвърлиш. Ето 3 левела. Аз още един и съм на 20. Вече съм на 22. Ще пали се. 23. Аз от теб май по-бързо ще събера 30 лева. Защо кой си? 24. Аз подобря една по-бърза сила, какво ще направя? Ще умра! Виж? Баси, на едно сърце останах.
Сега чакай да се регенерираш. Аз си вземам 2 ябълки. Имам желязна лопата. Това зомби. Толкова млади. Аз вече съм 27 левел. Аз съм 28. Запалих се. Пълен ми инвентара. Аз тази гнила път ще я махна. Аз имам тук някаква брадва. Нечупливост 1, ефективност 2. Това пък е хубаво малко. На мен такива не ми трябват. Тук един дойде. Какъв зелен. Меч. Аз вече съм 29. И аз съм 29. А ти при среда ли си или през края? Малко. През средата. Аз вече съм през края. И съм 30 левел. Сега да се енчат на панталоните. И аз съм през. Защита 3, хубави са. Чудови са. Ако е хубав сорда, ще ми го дадеш ли? Да. Какъв е? Колко е силен! Колко? Нечупливо след наказание 4, блъскане 2, огнена сет 2. Ще ми го дадеш ли? Да, ела. Че ма го дадим? Да, хвърли го. Знака да просто. Вземи го ле! Не ги го вземи. Това много енчанти. Много. Ама няма острота. На мен като ми се падна. Да, това беше за клипа. Чао.